минава по-бързо, отколкото бензин или газ. Ето тук така. Апа, тук научавате! Бах ти до пето, там може да крапи, да няма газ. Бах ти гам до пенце. Тук не прече. Нали така, Марче? Не. Аз го виждам под покрива на под това едно гамо смажено до пенце мръщи в мен. Какво? Тук отзад с мен. Он че зад моето дупе. Или някакво сенца май. Много сменце. Ти не знаеш, бе, Марчи. Че още не си станал на 4 години. Аз не съм. Ти си на 4, колкото мене. И аз съм на 4. Значи разбираш. Или едно газенце, май. Газе, бах ти. Тук трябва да се сложи. Ти си само малко по-голям от мене. Да. Топ. Виж, никто така.